Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Ако нахлуем рязко в един прекрасен свят на испанския белетрист Артуро Перес Реверте, не знам как ще ви се отрази, но на мен, например, ще ми бъде изключително приятно и с огромна емоция ще ви предложа разговора за ето този роман «Тангото на старата гвардия». Артуро Перес Реверте е описал една неподражаема история на тангото. Един неподражаем свят на възможната и невъзможната любов, на шпионаж, на престъпност, на екзотика, на Латинска Америка и на Европа от епохи, които са част от романтични спомени. И за да видите какво означава да се пише роман за тангото, малко атмосфера със звуци от танго милонга, след което отиваме към разговора. Ето така, това е светът на тангото, един танц, който може би поколение след поколение се превръща по-скоро в част от спомените, отколкото в актуална част от активни съвременни танцови занимания, но може пък и да не съм прав, иначе красотата, очарованието на тангото никога няма да изчезнат. Каквото усещане може би е изпитвала Боряна Дукова, докато е била част от работата по превода на текста на романа на Артуро Перес Реверте «Тангото на старата гвардия». Като читател мога да кажа, че усещането беше наистина неповторимо. Само мога да си представя, без да мога да го изпитам, какво е да си превеждал такъв текст. Добър ден! Добър ден на вас и на зрителите на Свободна зона. Когато се връщате към спомена за работата си по този текст, кое е така най-яркото преживяване, което излиза като емоционален досег с този роман на Реверте? Нека само да си представим през океански кораб, огромен и красива бална зала, и там един прекрасен, елегантен танцор заедно с една очарователна млада дама се носят в вихъра на тангото. Така започва романа «Тангото на старата гвардия» и веднага ни потопява в една атмосфера, от която сме много-много далече, но е силно въздействаща, зашеметяваща, защото много бързо се разбира, че прекрасният кавалер е всъщност салонен танцьор. Тоест, професионален салонен танцьор. Плащане, да. А тя е дама от висшето общество, така че има много голяма пропаст между тях. Това веднага интригува на къде ще се развият отношенията и на къде ще отплува и най-вече къде ще апостира този прекрасен кораб пред океански. Тук има преплетени толкова много сюжетни линии,
една от които ни въвежда в това социално неравенство, което обаче чрез тангото се доразвива до една невъзможна, но все пак реализирана любов, която има и така свой материален израз. Въвеждани в шпионажа и то по много особена така координатна система. Разузнаването на Испанската република, все още републиката на Мануел Асания и агентура на Мусолини. Двама души, които искат да вземат съответни документи, подписани от тогавашния външен министър на фашистка Италия, граф Чано, Галеацо Чано. Невероятни преплитания, което е един букет от емоции, човек не може да го остави. Не знам, сигурно и на вас ви се иска отново да започнете превода. Аз много обичам Перес Реверте. Превела съм няколко негови романа и една цяла поредица от приключенско-исторически романи «Приключенията на капитана Латристе». Така че това е свят, в който години наред съм била и с любов се връщам към него, защото както има определени неща, които се преплитат и винаги присъстват в романите на Перес Реверте, така има и нови неща, които естествено дават различна сочност, различен прочит. Специално в тангото на Старата гвардия, както е обичайно при Перес Реверте, има преплитане на жанрове. Тук имаме, както вие споменахте, и приключение, имаме шпионаж, имаме прекрасно, може да бъде наречено роман за тангото и за шахмата, да. Но самия Перес Реверте подчертава, че това всъщност е най-романтичният му роман, в който любовта е най-широко застъпена. Любовта обединява всички сюжетни линии. Да. Като, разбира се, тази любов, която започва на кораба, можем да си представим различни сценарии, по-драматични, по-схематични, но не можем да си представим точно сценария на Перес Реверте, тъй като става дума за една любов, която продължава 40 години, но всъщност главните герои се срещат в рамките на този огромен период само три пъти в живота си и то за около една седмица. Това е на различни места и протичат силно драматични събития, както в личностен план, така и в исторически план. И това наистина прави книгата за шеметяваща и те кара да се прехвърлиш от Буенос Айрес 20-те години, след това по време на Втората световна война в Ница, накрая 60-те години в Италия, в Соренто, като акцента, естествено, в Буенос Айрес, това е тангото и то тангото, истинското на Старата гвардия, което се е танцувало в низините и продължава да бъде една субкултура. В същото време в Ница имаме шпионажната афера, а в Италия сме хвърлени в драмата на един шахматен турнир между световен шампион и важен герой за нашата меча. Който е претендент за световна титла. Това е на много високо ниво шахмат. Нещо, което винаги изключително ме е възхищавало и по някакъв начин като автор съм се учила от Артуро Перес Реверте, е неговото изобилно документиране. Изключителна прецизност в всички неща, които той пише, от морската тематика, през различни периоди на историята на Испания, на Европа. Тук светът на тангото и на шахмата са пропити в самата фабула, вплетени са в сюжета, но са една принадена стойност за читателите, които търсят и познание в литературата. Нещо да вметна, и това е много важно, така както го разказваме, човек би могъл да остане с впечатление, че това са едва ли не
откъснати дейности една от друга, че става дума за едва ли не, нещо взето и сложено като хвърлени, впръснати неща върху платно без връзка помежду им, а всъщност реверте така майсторски ги обединява, така прави връзката между любов и шпионаж, между шахмат и танго. Въобще прави го по начин, който с захлас се чете тая книга. И тук искам нещо да попитам. Всъщност, този роман, който той определя като най-романтичния от, измежду всички, не е ли всъщност и много различен като качество от другите? Качественото в литературата на Перис Реверте не може да се постави, не може да се постави под въпрос по никакъв начин. Перис Реверте е автор, който е член на Кралската Испанска академия. Той седи на стола на буквата Т. Така че той е разказвач, това е доказано от изключителния читателски интерес. Неговите книги имат, може би, заедно с Антонио Гала, най-голям и широк прием в Испания и не само и навън, но е признат и от, и от гилдията. Не мога да кажа дали това е най-удачният и качествен роман, но един от най-успешните. Може искам да кажа не най, а просто по различност, по качество, в смисъл на разлика от другите романи, а не че ги сравняваме. Да, тук има един баланс между историята, между трилър момента, между психологията и мисля, че майсторството на Перес Реверте, което тук изключително е подчертано и в изграждането на образите, защото романите му могат да се четат като обикновен трилър, но всъщност не са обикновен трилър. Освен социалния момент, те са и много дълбоко психологически и са с едни плътни образи. Тук двата главни образа на дамата Меча и на Макс Коста, който всъщност е освен салонен танцор, един крадец с бели ръкавици, с невероятна съдба и двамата. Тя е ту една неморална жена, после във втория брак е пък свръхморална жена. Така че проследяването на техните съдби, когато са разделени и когато се свързват, са много добре мотивирани и са дадени с една дълбочина и плътност, които не са толкова характерни по някой път за трилърите наистина. Докато четях романа, първо като едно много особено подсъзнателно състояние, без да мога да го формулирам, после вече като стигнах по-към средата и превалих, ми дойде едно сравнение с Пролетно тайнство, един също велик роман на Алехо Карпентиер, където пък също говорим за танц, само че Анна Павловна, балерина руска и така около това се върти сюжета. Какво искам да кажа? Темата за танца, независимо дали балет, дали танго, като застъпеност в испаноязичната литература, защото можем да говорим за испаноязична, в случая испански автор, кубинец, може ли да бъде посочена като нещо, което е част от емблемата на тази красота? Танца е велико изкуство, това не е моя мисъл и даже съм чела наскоро мемуарите на Александър Балабанов, професора българския, който смята, че изкуството на танца стои дори над поезията, което е едно невероятно признание от негова страна. Знаем, че той преди всичко се е занимавал с литература. В културата на испаноязичния свят танца е, взема голямо място, но без да съм специалист, мисля, че е различен. Едно е фламенкото в Испания, съвсем различно, съвсем различни са стиловете, които са в Карибския басейн, в Аржентина тангото, така че танца присъства, но е с различни лица,
с различна функция, но винаги вади нещо от душата на хората, които по някой път и припяват към танца, както и при тангото, както и при фламенкото. Специално в тангото на Старата гвардия е много интересен момента, че първия мъж на главната героиня, който е известен композитор, трябва да напише танго, като това е във връзка с негово съревнование с Равел. Това танго през цялото време се чува, но всъщност то не съществува. Това е пак нещо, което Перес Реверте обича да закачи интереса на читателя, да го завладее, да му внуши нещо, но да не му го даде готово издъвкано, а да остави въображението и мисълта му да се реят след образа, след музиката, след нещата, които той е разказал и в някаква степен остава ли он недоизказан. Да, така е. Това е част от онова интелектуално многоточие, което води читателя към собствено откритие и пред така допускане какво се случва и дали ще се случи наистина. Кажете ми, според вас, днес един такъв роман само при особени състояния на духа ли въздейства толкова силно или самият той произвежда състояние на духа? Бих казала, че лично за мен и като читател, наистина книгите се делят на две. Такива, при които аз трябва да си наложа известна дисциплина, известна воля, за да продължа да ги чета, защото все пак виждам зранце, което ме интригува в тях. И други романи и четива, които без всякакво усилие ме потапят в техния свят и не ми се иска да излизам от него. Слава Богу, Артур Перес Реверте е от вторите. Това много ми е помагало и при преводите, тъй като те са доста тежки, свързани именно с много технически и с много богатство на езика и с много технически подробности. Сигурна съм и имам мнение на читатели от Испания, които следят винаги Перес Реверте. Понякога съм усърдича, че са му твърде обемни романите, но винаги завършват коментарите им. Не можеш да се откажеш от роман на Перес Реверте, след като си отворил първата страница. Благодаря, това бе разговора ми с Боряна Дукова, преводач на Артуро Перес Реверте и специално на този негов роман «Тангото на Старата гвардия». Може би ще излезем от темата отново с спомен или части от това как звучи и как се танцува.